Водата, която пием всеки ден, често носи невидими замърсители, а ние дори не го осъзнаваме. В природата има вид микроорганизми, безопасни и естествени, които разграждат токсини, метали и бактерии. Те са най-чистият филтър, измислен някога. Ние взехме силата на природата и я поставихме в един малък, умен филтър. Нашият филтър е създаден по природен модел. Вътре има микроводорасли, които естествено пречистват водата. Капсулата ги защитава и може лесно да се сменя. Всеки слой има своя роля за чиста и безопасна вода. Живо пречистване, малка капсула, голям ефект. Водата влиза в нашият филтър, преминава през живите наноклетки и излиза чиста. Без химия, без пластмасови отпадъци, само природа. След като филтърът се изчерпи, просто сменяш малката капсула. Бързо, лесно, екологично. Капсулата се състои от външна защитна обвивка, нанофилтрационен зелен слой, минерализиращ жълто-зелен слой, фин бял филтър слой и долна капачка за свързване.